Окей, хора, ние сме обратно в хостелчето, понеже след обед беше убийствена жара и навънка просто не се стоеше по никакъв начин, така че чилнахме много зверски отново в нашата стая. Между другото, ето това е моето легло за следващите 2 дни. Двойно легло, за щастие ние сме в стая в четворка, в която няма абсолютно никой друг, само ние двамата сети сме, така че тази вечер има парти в нашата стая, 201, който иска може да заповяда, а вече стана горе до 5:30, така че ние мисля, че отново ще скачаме към центърче, да видим как е настроението там, да видим как изглеждат тези огромни неща с светлина около тях, в лампи, какво ли не, и в крайна сметка да видим как изглежда Македония на тъмно, дано не е опасно, както мама ме предупреждаваше. Ами, къде друга да се забиеме, освен в мола. Търсиме кафенце, търсиме нещо за хапване. А мола изглежда доста добре, между другото. Молът изглежда доста добре. Мола София, същия. 1:1, copy-paste. Само че този път е смален 2 пъти. Ние сме обратно в центъра, аз продължавам да се очудвам на невероятния кич, който се зари в Скопие. Тези коне явно им е писнало да са в земята и са решили да поизлезат малко. Да, защо не? Малко идиотчета във водата за цвят. Кежо, много добре, много добре. Не че нещо, но само не знам какво прави статуята на цар Самуил в Скопие. Нямам представа. Нямам представа. No. I don't agree. В момента се намираме пред едно от местата, което аз много исках да посетя в Македония. Това е мемориалният център от Холокоста на евреите. Доста учих за него миналата година и сега е крайно време да посетя, да видя какво са направили нашите братя по оръжие и какво са сътворили, какво има в музея. Очевидно, ето с тези вагони са депортирали евреите. БДЖ България. Представям си какво им е било в миналото. Представям си колко е било гадно. В момента ръцахме едно доста екзотично място. Това вероятно, както се оказва, е вторият по големина базар след базарът в Истанбул. Китайски стоки навсякъде. Мислим да се гмурнем обаче малко по-дълбините на стоката и да видим какво ще намерим. Нямам никаква представа. Може да намерим нещо много интересно и много голяма далавера. Но тук всичко изглежда много старо и много разхвърлено. Окей, странно място. Няма никаква представа къде отиваме. Да, не искам да умирам тук. Моля ви. Please. Так, като цяло ние решихме да не се забиваме много в маркета, който евентуално ще посетиме утре, а да седнем на класиката. Имаме биричка, имаме кюфтета след малко и чилме. Нека да видим как стоят нещата в Македония. Чил. Cheers! Cheers! На здраве! И аз се олях. Да, така става обикновено. Хваля! Oh yeah! Бум! Толкова вкусно, Пределено, като си поръчвам кебабчета. Не очаквам да им дадат 10 от тях, но пък си заслужаваше супер много. Бяха наистина много вкусни. За момента може би ще опитаме да качим ето тази крепост, която е евентуално една от забележителностите в Скопие. Не съм сигурен точно какво е, но изглежда забавно, изглежда интересно. Само трябва да намерим централния вход и превземаме направо. Rush the fortress! Attack! Oh, it's not a fortress here. Where is the fortress?
Where is the fortress? Oh, over there. In the nothingness. Hello? Ah, frog. Hey, froggy, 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 froggy. What's happening, bro? Where are you going? Where are you going? Going in the fortress? Okay. Sir? We want to go inside, sir. We are starving. Let us in. Oh no. No. We're not gonna be allowed to be inside. За жалост, access denied. Big time. Явно няма да може да нощуваме в крепостта. Ами, да. Както и да е. Да, ще трябва да си нощуваме отново по леглата, но като цяло няма никакъв проблем за мен, защото все пак никой не дойде в нашата стая. А пак като цяло това ще е всичко за днеска. Наистина много добър ден, много работи станаха. Надявам се да ви хареса влога. И да скинете лайк бутон, който се намира ето там отдолу. И надявам се да следите следващия влог утре с още интересни работи. Ще ходим на базара да разгледаме какво става, за какво става въпрос. А пък до тогава ще лягаме, ще едитна малко влогче. И така хора, ще си видим във влогът утре с нови приключения от Македония. А до тогава, знаете, не забравяйте да си носите усмивките. Окей, чао! Добре дошли на площад Македония, хора, където отново очевидно всичко явно е увеличено по 4. Ето това статуята мисля на